Studio Seco Lupala. Йоанна се появи, зарадва всички ни. Дълго време я чакахме и за нея се молехме. Тя е нашия Божи дар, от Бога тя е изпратена да радва мама и тати, всеки ден щастливи правилни. Тя е нашия Божи дар, от Бога тя е изпратена да радва мама и тати, всеки ден щастливи правилни. На мама в душата е тя, на тати живота е тя. За Йоанна живееме, за нея купнеме. Тя е нашия Божи дар, от Бога тя е изпратена да радва мама и тати, всеки ден щастливи правилни. Тя е нашия Божи дар, от Бога тя е изпратена да радва мама и тати, всеки ден щастливи правилни. Тя е нашия Божи дар, от Бога тя е изпратена да радва мама и тати, всеки ден щастливи правилни. Тя е нашия Божи дар, от Бога тя е изпратена да радва мама и тати, всеки ден щастливи правилни. Йоанна се появи, зарадва всички ни. Дълго време я чакахме. На мама в душата е, на тати живота е, за Йоанна живееме. Царско дете съм и защитен съм, в мене няма страх. Бог е с мене по всяко време, толкова щастлив съм аз. Царско дете съм и защитен съм, в мене няма страх. Бог е с мене по всяко време, колко щастлив съм аз. Ти, Господи, избра ме още преди да се родя, за Тебе да пея и да Те хваля всякога. Това, което имам дълбоко в сърцето си, с нищо на света не може да се сравни. С Тебе аз съм най-богат, най-богат в този свят. С Тебе аз съм най-богат, най-богат, най-богат в този свят. Царско дете съм и защитен съм, в мене няма страх. Бог е с мене по всяко време, толкова щастлив съм аз. Царско дете съм и
защитен съм, в мене няма страх. Бог е с мене по всяко време, колко щастлив съм аз. Боже, призоваме още от моите младини, за Тебе да пея и да Те хваля винаги. Ти мен благославяш и до днеска е така. Исусе, за което Ти благодаря. С Тебе аз съм най-богат, най-богат в този свят. С Тебе аз съм най-богат, най-богат, най-богат в този свят. Царско дете съм и защитен съм, в мене няма страх. Бог е с мене по всяко време, толкова щастлив съм аз. Царско дете съм и защитен съм, в мене няма страх. Бог е с мене по всяко време, колко щастлив съм аз. Царско дете съм и защитен съм, в мене няма страх. Бог е с мене по всяко време, толкова щастлив съм аз. Царско дете съм и защитен съм, в мене няма страх. Бог е с мене по всяко време, колко щастлив съм аз. С Тебе аз съм най-богат, най-богат в този свят. С Тебе аз съм най-богат, най-богат в този свят. С Тебе аз съм най-богат, най-богат в този свят. С Тебе аз съм най-богат, най-богат в този свят. С Тебе аз съм най-богат. Yeshua, алелуя. Ще Те хваля, ще Те хваля аз. Yeshua, алелуя. Ще Те хваля, ще Те хваля аз. Yeshua, алелуя. Ще Те хваля, ще Те хваля аз. Yeshua, алелуя. Ще Те хваля, ще Те хваля аз. Питали си се някога защо сме на тази земя? Питали си се някога защо си тук на тази земя? Ние живеем в благодат заради жертвата на Христа. Ние живеем в свобода при Христа, с Христа. Yeshua, алелуя. Ще Те хваля, ще Те хваля аз. Yeshua, алелуя. Ще Те хваля, ще Те хваля аз. Yeshua, алелуя. Ще Те хваля, ще Те хваля аз. Yeshua, алелуя. Ще Те хваля, ще Те хваля аз. Бог толкова възлюби света, че даде за нас Той Сина, за да не погине ни един, който вярва в Неговия Син, да има вечен живот, вечен живот в Исус Христос, да има вечен живот с Христос, в Христос. Yeshua, алелуя.
Бога в светилището му. Хвалете го в небесния простор, дело на силата му. Хвалете го за мощните му дела. Хвалете го според голямото му величие. Хвалете го с тръбен глас. Хвалете го с псалтир и арфа. Хвалете го с тъпанче и хороиграене. Хвалете го с струни инструменти и с свирки. Хвалете го с високозвучни кимвали. Хвалете го с възклицателни кимвали. Всичко, що диша, нека хвали Господа. Хвалете Господа. Алелуя! Иешуа, алелуя. Ще те хваля аз. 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 Mere dromedar iringan man Daj mere akan nasočingan Samo karik tu te dedikav Всичкото по милост мандинян Не безеха ту залечингян Мо животос ту променингян Жанавкова синьоме туте Тагаре скоро чаво Не беше хен царедева Манурявгян Жанавкова синьоме туте Тагаре скоро чаво Не беше хен царедева Манурявгян Винаги дева Избави несман Винаги укрепи несман, терева стеса, ту защити несман. Винаги дева, избави несман, винаги дева, укрепи несман, терева стеса, ту защити несман. Като ме синьо, маскакоро, торо гласос дева ме шунгьом, Loše lesar me cidingjom Balautu te deva kapirav Veče torodrom me peđarav Žanav като te me karesav Žanavkova sinjome tuте Tagare skoro čavo Ne беше хен царедева Манурявгян Жанавкова синьоме туте Тагаре скоро чаво Не беше хен царедева Манурявгян Винаги дева Избави несман Винаги дева Укрепи несман Терева стеса Ту защити несман Винаги дева Избави несман Винаги дева Укрепи несман Терева стесар Ту защити несман Терева стеса, ту защити несман. Винаги дева, избави несман. Винаги дева, укрепи несман. Терева стеса, ту защити несман.
sveto sme gelom, mi rodelo sme manglom, tajko sveto sme gelom. Mi rodelo sme manglom, tajko sveto sme gelom. Mi rodelo sme manglom, tajko sveto sme gelom. Bare bezeha me kerjom, me devle stărme nașlom, halom pilom živinjom, bi parendo acilom, halom pilom živinjom, bi parendo acilom. Halom pilom živinjom, bi parendo acilom. Halom pilom živinjom, bi parendo acilom. Akaname Iisuse, pașlu te irinov me, prostin mange so kerjom, te vătut budu kapjom, prostin mange so kerjom, te vătut budu kapjom. Prostin mange so kerjom, te vătut budu kapjom. Чрез Тебе дишаме, Исус, чрез Теб живееме, в Теб се радваме, Тебе хвалиме. Адонай Йешуа, Ти си всемогъщ, на Тебе се покланям, Теб издигам аз. Името Йешуа, над всяко име Той стои. Пея алелуя, почит приеми. Слава алелуя, пея от сърце. Той е мой спасител, Исус над всичко е. Нека всі народи, всички племена света пеят за Исуса, царят на мира. Свят и всемогъщ, Той живее в нас. Той е достохвален, слава на Отца. Нека всяко племе, люде и език света дойдат при Йешуа,
княжът на мира, цар на царете и Бог на боговете. На тебе се покланям, теб издигам аз. Велик си, Татко, бе, алелуя. Благодаря ти, че за мен умря. Йehova Рафа и царител мой, Адонай Йешуа, спасител мой. Йешуа, Спасителя, който изцелява, благославя, утешава, наставлява, възстановява и спасява. Исус, името над всяко друго име. Исус, ще се доверя и здраво за Твоето Слово ще се хвана, защото Ти ми обеща, че ще си с мен, доклега се завърнеш отново пак за мен. На Тебе аз, Исус, ще се доверя и здраво за Твоето Слово ще се хвана, защото Ти ми обеща, че ще си с мен, доклега се завърнеш отново пак за мен. Вечно, Исусе, Тебе аз ще следвам и Твоето име свято ще издигам. В Твоите длани фряза ще остана в зеницата на окото Ти. Вечно, Исусе, Тебе аз ще следвам и Твоето име свято ще издигам. В Твоите длани фряза ще остана в зеницата на окото Ти. Tere miros aman, Tu pomagine slujiteli me tu, che verno te avav, Toro alav de me te slavinav. Tere viles te man, de vla piraves, Tere miros aman, Tu pomagine slujiteli me tu, che verno te avav, Toro alav de me te slavina. Вечно, Исусе, Тебе аз
фряза ще остана зеницата на окото ти. Вечно, Исусе, Тебе аз ще следвам и Твоето име свято ще издигам. В Твоите длани фряза ще остана в зеницата на окото ти. Вечно, Исусе, Тебе аз ще следвам и Твоето име свято ще издигам. В Твоите длани фряза ще остана в зеницата на окото ти. Вечно, Исусе, Тебе аз ще следвам и Твоето име свято ще издигам. В Твоите длани фряза ще остана в зеницата на окото ти. В зеницата на окото ти. В зеницата на окото ти. Ти си извор на живота, Ти си радост на сърцето, Ти изгряваш в душата, Ти сплотяваш ни сърцата. Ти си извор на живота, Ти си радост на сърцето, Ти изгряваш в душата, Ти сплотяваш ни сърцата. Ела, Исусе, ела, Господи, изпълвай ме, Ти изпълвай ме. Ела, Исусе, ела, Господи, изпълвай ме, Ти изпълвай ме. Ти си извор на живота, Ти си радост на сърцето, Ти изгряваш в душата, Ти сплотяваш ни сърцата. Ти си извор на живота ми, Исусе, Ти си радост на сърцето ми, Исусе, Ти изгряваш в душата, Ти сплотяваш ни сърцата. Ела, Исусе, ела, Господи, изпълвай ме, Ти изпълвай ме. Ела, Исусе, ела, Господи, изпълвай ме, Ти изпълвай ме. Изцелявай ме, изцелявай ме. Помазвай ме, Ти помазвай ме.
за да бъда достойна невяста за Христа. Отче, премахни от мен греха, за да бъда достойна невяста за Христа. Йоанна! Съживи ме според Словото си днес. Браво! Айде сега само Съживи ме кръстни се. според истината днес. Съживи ме според правдата си днес. Йоанна! За да бъда аз достоен съд за теб. Съживи ме според Словото си днес. Съживи ме според истината днес. Съживи ме според правдата си днес. За да бъда аз достоен съд за теб. Айде сега. Ей! Виж! Ще вземем от нещо балон, да може да... Така, служа сега по средата. Ей! Йоанна! Сега я Съживи ме се огледате, според баба. Словото си днес. Ей! Съживи ме според истината днес. Съживи ме според правдата си днес. Я сега само двамата. За да бъда аз достоен съд за Целуни теб. сестра ти. Съживи ме според Словото си днес. Съживи ме според истината днес. Съживи ме според правдата си днес. За да бъда аз достоен съд за теб. За да бъда аз достоен съд за теб. Съд за теб. Съд за теб. Супер. Оставя ето къде да си, или да седна, или не знам. Само да навърне всичко. Господи, възлюбих жилището на дома ти и мястото, където славата ти обитава. Господи, възлюбих жилището на дома ти и мястото, където славата ти обитава. Величая те, Йоанна! величая те. Велико име днес издигам аз над мен. Величая те, Исусе мой. Йоанна! Величая те, Исусе мой. Името Исус издигам аз над мен. Светлина се за праведния и веселие за правите по сърце. Веселете се в Господа и в Неговата святост. Светлина се за праведния и веселие за правите по сърце. Веселете се в Господа и в Неговата святост. Величая те, Добре, сега я изправи. величая те. Велико име днес издигам аз над мен. Величая те, Исусе мой. Величая те, Исусе мой. Името Исус издигам аз над мен. Величая те, величая те.
велико име днес издигам аз над мен. Величая Теб, Исусе мой, величая Теб, Исусе мой, името Исус издигам аз над мен. Величая Теб, величая Теб, велико име днес издигам аз над мен. Айде, който иска снимки вече. Величая Теб, Исусе мой, величая Теб, Исусе мой, името Исус издигам аз над мен. Името Исус издигам аз над мен. Името Исус издигам аз над мен. Свършете, да? Не, чакай, тук е, само за една снимка. Йоана! Айде, София. Кой е този, дето носи дарове? Всичко се прекланя, земя и небе. От одеждите му блика светлина. Нека да посрещнем царят на мира. Браво. И аз сега Той е Бог велик, Бог на чудесата. Той проправя път там, където няма. Той е Бог велик, Бог на чудесата. Той проправя път там, където няма. Там, където Йоана! Браво! нека всяко племе вдигне знамена. Имаме победа, славна с Господа. От одеждите му блика светлина. Нека да посрещнем царят на мира. Ей! Йоана! Той е Бог велик, Бог на чудесата. Той проправя път там, където няма. Той е Бог велик, Бог на чудесата. Той проправя път там, където няма. Там, където няма. Стойте пак за още една фотография. Ей! Хайде да се снимаме! Където искате. Айде. Облечена в бяло стои невястата. Очаква тя с радост младоженеца. От одеждите му блика светлина.
Айде, я отиде, айде. Не, прати се. Супер. Санти, къде е? Бог да благослови семейството. И той ми научи го името. Аз да го пишем. И е така. Ама това е просто това, какво чуде всичко. Така и го прави. Трябва да мина. Ще стане. Ако не, аз ще се завързим. Йоана! Сега не. Не може да се държи. Йоана! Не я оставя самичко. Е така я държи. Супер, готов. Готово. Браво! Айде, Янка! Айде, дай, дай. Йоана! Йоана!
Ивана! Помощ! Още не Халелуя, нека Бог да благослови всички, които Йоана! Матей, абе, не, стуй, се смияме, брат. Що се караш? Значи, макава снимаш, сватбани. Пласмо! Сак пласмате, бе. Йоана! Браво! Не може. Я свали я малко надолу до тортата. И Галя му теке на Йоана! Браво! Как Хилкел? Значи, кой нора? Павел. Shana,
Слава Божий,
Благослови всички. Бог да благослови и приятелите, и роднините, които уважиха това семейство в този празничен ден. Наистина този ден е един хубав ден и благословен от нашия Господ Исус Христос. Този ден не е един обикновен ден. Този ден е празничен за това семейство, не само за това семейство, но и за самите назе, че имаме тази привилегия в този ден да се радваме и да споделиме радостта. Преди да започнем всичко, искам да прочетем няколко стиха от Библията, какво ни учи нашия Господ и какво е заръчал Господа, какво означава детето за назе и какво е това дете от нашия Господ Исус Христос. Защото Бог заръчва още от началото в Битие, Той се обръща и казва: и Бог създаде човека по своя образ, по Божия образ го създаде, мъж и жена ги създаде. И Бог ги благослови и Бог им каза: плодете се и се размножавайте, напълнете земята и я покорете. Амин. Амин. Това нашият Господ Исус Христос заръчва още от началото. Когато Бог създаде човека, Той им заръча тези благословения. Благославям ви да се умножавате и да се плодете. И това е плодът днешния ден от техната любов, от отровата, която Бог заръча да се плодят народът му. И за това този ден е един ден благословен от назе. И днешния ден към родителите се обръщам, защото Бог се обръща към родителите, не към децата, не казва на децата плодете се, а казва на мъжът и на жената. Защото ние като едни родители трябва да знаем всичко това, брати и сестри в Господа и приятели, защото нищо не може да се сравни с преживяването, когато в едно семейство се роди дете. Има радост, нали? Радостта е голема, щастието е големо. И когато ти видиш това дете, Бог когато те благослови, какво се случва в теб? Сърцето ти топти повече. Защо? Защото това нещо е изпросено от Господа. И това е плодът от любовта на двама човека, които са. Когато няма любов, няма плод. Но когато има любов, плодът идва наяве. И това е дар от Господа детето. Те са благословени, радост, смисъл на живот и надежда. Те са плод на любовта между мъжа и жената. В едно семейство тяхното продължение и начин да оставят след себе си децата си. Чистота, невинност, пъстрота и възможност за изграждане на един по-добър свят. Децата са нашият шанс
но и наша отговорност. Защото пред всеки от нас стои предизвикателството да бъде добър родител и да бъде добър съветник и да учиме децата си на добро нещо. Значи децата се ни дар от Господа. И какво иска Господ от нас? Бог иска едно нещо от родителите. Всеки един родител иска, след като имаме дете, детето ни да бъде добро, възпитано, културно, където и да отиде. Да кажа, това дете е на еди си кого. Това дете е на моя приятел Матей. Ето, вижте какъв пример му даде. Моя приятел Матей научи го на повеленията на нашия Господ Исус Христос. Това е към всички нас, родителите. Детето е дар от Господа. То е дадено, за да се радваме. То е дадено, за да може същата любов, която Бог изпита към нас, така да изпитаме и ние към нашите деца. Но не само да изпитаме тази любов, а ние трябва в едно нещо да ги научим. Един ден всеки един от нас ще напусне този свят. След нас ще остане нашето потомство, след нас ще останат нашите деца, техните деца, после онучета, правонучета и всичко това. И затова ние като едни родители трябва да направим едни неща, които Господ ни учи, брати и сестри. Няма да задържам словото много, ще прочета тези неща, които Бог иска от нас и ние като родители да ги знаем. Защото е много важно. Много е важно да знаем тези неща. Не само да го имаме детето и да се радваме, но ние трябва и да го учиме. В Притчи, 22 глава, в 6 стих: възпитавайте детето отрано в подходящия за него път и то няма да се отклони от него, дори когато остарее. Амин. Словото се обръща и ни казва да възпитаваме детето си отрано. Има родители, които си казват, ще си остава детето, нека порасне, нека опита от всичко, ще дойде време, той ще се научи. Нали, кое е добро и кое е лошо. Но Словото се обръща към нас за родителите и казва, защото ние отрано трябва да учим нашите деца към Господа. Защото в днешно време това малко дете, то не разбира всичко, но когато в къщи ти започнеш да хвалиш Господа, в него остава едно семе. Когато в къщи ти говориш за Господа, той ще запомни една дума. И по време на растежа, когато то расте, то ще помни тези думи. Ние може да си кажем, той малко нищо не разбира, но виждаме, защото днешно време децата се раждат с образование. Те са мъдри. Те помнат, те знаят всичко, дори каквото да направят. Те не се нуждаят дори ти да ги учи. Те сами започват да търсят своето, кое е добро. Но Господ се обръща към нас и ни казва, това е нашата загриженост към нашите деца. Да се обръщаме и да ги учиме, да ги възпитаваме в пътя на Господа. Това се отнася за всички нас, за родителите, най-вече и за вас, братя и сестри, защото този подарък е дар от Господа. И нека това нещо ние да го държим и да го ценим. И нека нас нямаше кой да ни учи от малки какво да правиме. И ние бяхме оставени в света, нали, опитахме от всичко, но благодарение на нашия Господ Исус Христос, чрез изпитанията Бог ни докосна и ето в този ден имаме привилегията да учиме нашите деца, да не ги оставяме в този свят, защото в този свят няма нищо добро. При Господа има всичко. Затова ние сме деца на нашия Господ Исус Христос и нека Бог да благослови наистина всеки един родител, да даде на копнежа на сърцето на всеки един. В Ефесяните 6 глава 4 стих
И вие бащи, не дразнете децата си, а ги възпитавайте в учение на ставление Господне. Господ иска това от нас. Защото много пъти ние родителите какво правиме? Децата идват пред нас, обръщат се, казват: татко, искам това, майко, искам това. Деве, сега не ме занимавай, имам друга работа, имам друго да правя, нямам време за тебе. Но Господ казва, ние родителите, бащите, майките, да не дразнем децата си. Когато детето дойде, ние как трябва да се обърнем към него? Да се обърнем с любов и да кажем: кажи какво искаш да направя за тебе. И детето, когато ти сподели, ти да се обърнеш с любов и винаги да знаеш едно нещо, защото това детенце е дар от Господа. И винаги ти, когато се сещаш за тези неща, в твоето сърце, когато има тази любов, ти какво ще направиш? Ти ще се стараеш твоето дете да израсне при Господа. Това е наставлението за всеки един родител. Ние родителите да обичаме децата си, да ги възпитаваме за добро, никога да не ги дразниме, да бъдем винаги мъдри и разумни. И другото нещо, което ние трябва да знаем като едни родители, защото Господ заръчва всичко това. Ако искаме нашите деца да ни радват за напреде, ние трябва да ги оставиме в Божите ръце. В 2 Тимотей, 3 глава, 15 стих. И че от детинство знаеш свещените писания, които могат да те направят мъдър за спасение чрез вяра в Христос Исус. Още от детинство. Преди това какво бяхме прочели? Защото ние от малки трябва да учиме децата си. И когато те пораснат, Словото ни казва, че от детинство знаеш свещените писания. Когато всичко знаеш от малък и растеш под думите на нашия Господ Исус Христос, тези думи ще те пазят винаги. Защото ти от малък знаеш какво Господ казва за тебе. Ти от малък знаеш в света какво има, кое е доброто и кое е лошото. И когато достигне това нещо до тебе, до детето, то ще знае кое е добро и кое е лошо. Това е нашата отговорност на родителите. И ние като едни родители трябва да учим децата си на добро. Защото вярвам, че ни един родител не иска да види детето си да бъде алкохолик, да бъде дрогаджие, да бъде наркоман, да го гонят, да бъде по затворите, да идват вечер да чукат на вратата и да ти кажат: твоя син или твоята дъщеря, еди си какво се е случило, еди си в кой арест е. Вярвам, защото всеки иска да чува добри думи за неговото дете. Всичко това предналежи, когато оставиме в ръцете на нашия Господ Исус Христос. В 1 Тимотей, 4 глава, 8 стих, Господ ни заръчва едни думи, братя и сестри и приятели Господа. Защото телесното обучение е за малко. Когато учиш детето си в този свят, когато го учат на училището, то е за малко. Но важно е Божието и е за малко полезно. А благочестието за всичко е полезно, понеже има в себе си обещание и за сегашния, и за бъдещия живот. Господ има план за всеки един. Това слово е вярно и заслужава приемане, понеже за това се трудим и се подвизаваме, защото се надяваме на живия Бог, който е и Спасител на всички човеци и най-вече на вярващите. Това
заръчвай и учи детето си винаги да следва Господа, защото Бог е нашият Господ и Спасител. Бог да благославя всички родители, Бог да благославя и тези, които нямат, Бог да благослови отровата на всеки един. Видях, защото в този ден идват родители с деца, но идват и родители, които очакват деца. И това е много важно за всички. Нека ръката на Господа да бъде върху всяка една майка и върху това детенце, което е в отровата, Бог да ги благославя. Но Господ заръчва на нас, за родителите, които сме във вярата. Защото Господ, когато избави народа си от Египет, Той им заръча едни неща. Той им заръча да възлюбиш Господа Твоя Бог с цялото си сърце, с цялата си душа и с всичката си сила. Вярвам, защото вие сте го направили това, поставихте Господ на първо място, но Бог иска едно нещо друго от вас. Не само да го възлюбиш, но и тези думи, които ти заповядвам днес, нека бъдат в сърцето ти и на тях да учиш прилично децата си и за тях да говориш, когато седиш в дома си, когато ходиш по пътя и когато лягаш и когато ставаш. Тези думи нашият Господ Исус Христос заповядва да се правят в нашите домове. Господ не казва, ако искаш, а Бог заповядва на тези, които възлюбиха Господа, тези думи в дома ти да бъдат винаги изповядани, както са ти в сърцето, така да бъдат и в дома ти. Нищо друго да не се чува. Винаги Господ да бъде на първо място. Нека Бог да ни благославя. Нека Бог наистина да ни дава мъдрост, да ни дава водителство, как да възпитаваме нашите деца, как да се държиме с нашите деца, за да може един ден нашите деца да наследят Божието царство. Защото тук всичко е земно, всичко има си край, има начало, има и край. Но там няма край. Там е вечна радостта. И нека всеки един родител да се старае, детето му да следва Божият път. Сега има едно нещо, което ще направиме и ще помоля всички, когато се молиме за това детенце, го издигнеме пред Господа, да се изправиме всички, да протегнем ръце, за да може да се молиме всички за него един ден, както сега в тази първа годинка е тук, в този дом, Господния дом, така да винаги да бъде, когато да расте, тук да бъде, да хвали Господа, да величай Господа, да благославя Господа, да благовества Словото Му, да благовества спасението за всеки един. Айде, брат Антони, ява на вам. Ще ревеш, ако дойдеш при мен, или? Ще ревеш ли, Чичо? Айде, вземи за малко. Добре. После, че даваш при майка. Айде да пробваме, Айде, Иванка! Айде, Чичо. Добре. Нека всички да затворим очите си и да се молиме за това детенце. Айде. Благословени, святи Отче, праведни Татко. Ето, Боже, аз Ти благодаря, святи Татко Небесни, че имаме тази привилегия този ден, Боже Господи. В този празничен ден, святи Татко Небесни, имаме тази привилегия, Боже. Ето сега, святи Татко Небесни, аз Те моля, Боже Господи, за малката Йоана, святи Боже. Моля Те за нея, святи Татко Небесни, Ти да я благославяш, святи Боже Господи. Ти, Господи, да я пазиш и да я закриеш, Боже. Ти е даде на това семейство, святи Боже. Затова Те моля, бди над нея, святи Господи. Ето, Боже, Те решиха в този ден, святи Господи, да издигнат пред Тебе, Боже. И ето ние издигаме, святи Татко Небесни, и я предоставяме в Твоите ръце, святи Господи. Ти бъди нейния баща, Боже.
Ти бъди нейният пътоводител, святи Господи. Ти бъди нейният наставник, святи Господи. Ти я учи на повеленията си, Боже. Ти я учи на всичко, святи Татко Небесни. Молиме Те, Господи, в името на Исус Христос, Боже. Нека тя да расте в дома Ти, Господе Боже. Нека тя да расте, Боже Господи, по Твоите думи и по Твоите заповеди, святи Татко Небесни. Ето, святи Татко Небесни, в името на Исус Христос сега, Боже. Аз Те моля, Боже. Ето, Боже, Ти ни даде сила, святи Боже, и власт, святи Боже. Ето в името на Отца, Сина и Светия Дух. Ето помазваме, святи Татко Небесни, за Твоя слава, святи Боже. Ето, Боже, нека помазанието Ти да бъде върху нея, святи Господи. Ето, нека да се изтича върху нея, святи Татко Небесни. И Ти, Господи, да възстановиш всеки един орган в нея, Боже. Ти да дадеш здраве, Боже. Ти да дадеш любов, Боже Господи, радост и щастие, святи Татко Небесни. Нека бъде за слава и прослава. Нека радва родителите си, святи Господи. Молиме Те, Боже, и за нейните родители, Господи. Дръж ги здраво, Боже Господи, в пътя Ти, Татко. Дръж ги за ръка, святи Татко Небесни, Исусе. Пази ги от този свят, Боже. Пази ги от лукавия, святи Господи. И нека Духът Ти, святи, да е в те и да ги водиш винаги, Боже Господи. И нека в сърцето им, Боже Господи, винаги да е тази заповед, Боже, да Те възлюбят с цялото си сърце, Боже. И те, когато си отидат в дома, Боже, да учат техните деца на Твоите заповеди, святи Господи. Боже, благославяме ги в името на Исус Христос. Амин, Боже. Амин, святи Господи Исусе. Благославяме, Боже, всички, святи Господи, които са тук събрани, Боже Господи, да уважат това семейство, Татко. Благославяме всеки един, Боже Господи, който прекрачил прага Ти, Боже. Благославяме ги, святи Татко Небесни. И Те моля, Боже Господи Исусе, нека тези думи, Боже Господи, да останат във всеко едно сърце, Боже. Защото Ти даде тези деца, Боже Господи, не само да ги имаме и да ги виждаме, но да се радваме в Те, Боже Господи. Както Ти възлюби нас, Боже Господи, и изпрати Твоя еднороден Син за всеки един, Боже. Така даде децата ни, Господи, за да познаем тази любов, колко е голяма, Боже. Нека, Боже Господи, всеки един да осъзнава каква радост е това, Боже. Колко голяма е радост, святи Татко Небесни. Господи, благослови, Боже, всичко, що има на трапезата, Боже. Благослови храната, Боже. Благослови безалкохолните, водата, хляба, всичко, святи Татко Небесни. Благослови това семейство, Боже Господи. Възвърни им всичко това, святи Татко Небесни, в любов, щастие, мир, радост, святи Татко Небесни. И нека винаги, Боже Господи, да ви изобилстват във всичко, Боже. Нека да имат всичко, Боже Господи Исусе. Но нека да имат Тебе, Боже, сърцата си, святи Господи. Моля Те, Боже Господи, нека тази храна да бъде благословена, умита и очистена от Тебе, Боже, за да попадне на правилното място, святи Господи. Боже, ето сега, Боже, ние ще се радваме, ние ще се веселим Твоето присъствие, Боже. Нека небесата Ти да бъдат отворени. Нека бъдат отворени за всички, Господи. И изливай благословение, Боже, Господи, върху всеки един, Боже. Бъди благословен Ти, Господи. И Ти благодаря за тази привилегия, която имаме в днешния ден. Благодаря Ти, Господи, че Ти докосна сърцата ни и сме тука, Боже, помежду нашите братя и сестри, Боже. Бъди благословен, Господи, и Те благославяме, святи Господи, и винаги да се величае Твоето име, от сега и до веки. Амин. Амин. Може да седнеме и ще се радваме Божието присъствие. Нека Бог да благослови всеки един.
Добро дошли на Йоанка. Добро стари. Ама да слушай тук. Хайде, Краси. Хайде, Нестор. Айде. Дай да си маза ми пропусна хора. Защо не тук? Яна. Давай. Или наляво, или надясно. Включам си колечката. Ей, чашата не е за това. Ела тук да пием, ела. Ела да пием. Ела тук. Ела. Тук си си Замете си шапки, айде. Трябва да ето ти. Чакай, да ще пия. Краси не пишва. Краси.
Zdrava sa sebestната свобода. Ето колко обичаш. Вижда ли колко направо е здрава? Нека се радва присъствието на Господа, Бога да благослови всички, които са тук днешния ден. Душата край моя Къде се